Ще отговоря на този въпрос на Калин. Благодаря, Калин, за въпроса. Колко плащат в Испания? Това е по повод видеото, че е трудно да се наеме квартира и изискванията са като трябва да докажеш доходи два пъти и половина повече от доходите на всички в семейната единица, която ще наеме квартирата. Сега, много често хората, които идват, имигрантите в случая, и наемат нещо, те са един човек. След това си взимат семейството или нямат семейство, просто са, нямат партньори, нямат деца и търсят нещо самостоятелно и са един човек. Затова два пъти и половина да имаш доходи чисти на месец не е толкова лесно, по проста причина, че наемите са по-високи. Минималната заплата от тази година, 2023, в Испания е 1050 евро. Това е основната, като доколкото съм запозната след разговори с хора, които работят на различни позиции, обикновено се взима около 1200 евро масово. Тук нямат практика да дават в пликче нещо си. Евентуално ресторантьорския бизнес, бакшишите се разпределят по този начин, но по принцип доста така ги е страх от такива проверки или от сигнали от самите служители и гледат всичко да е с договор от първия ден. Като средни заплати вече са от около 2000 евро и нагоре. Но тези, пак казвам, сега дори да сте повече хора в къщи, това означава повече разходи за храна, за ток, за ако имате деца, да не споделям колко разходи има. В моя случай съм човек, който има деца и е сам в къщи след развод. За щастие, бившия ми съпруг, поделяме си разходите за децата, грижите, така че в това отношение мога да кажа, че не издържам само аз децата, но въпреки това разходи за училище, за дрехи, за неща са много повече от два пъти и половина найема, който се плаща. За един двустаен апартамент в Барселона е около 800-1000 евро. Зависи много от квартала и да, това е моето обяснение за доходите в Испания. Минимална заплата 1050, средна 2000 и вече като добра и нагоре от 5000 нагоре, където сравнения статистически с повечето хора не взимат болшинството от хора. Но Барселона е град, в който пък има голямо търсене, има много международни фирми, чужденци с добри заплати и за това си поддържат нивото на наймите високо, защото търсенето е голямо. И оттам идва трудността и защото могат да имат избор собствениците на имоти, кой да вкарат в къщата си и ако имота е добър, не е някакъв за ремонт, винаги ще има търсене, така че предлагането зависи от това, високите цени. Благодаря още веднъж за въпроса. Оставам на линия за още.